Gözlük. Nasıl giyebilirim? Evet. Dur. Зимой зима. Не да. Тук виж какви фанилки има. И там двете на бежевите. Горници ли билинци? Горничка няма ли да си вземеш? Не. Добре, хубаво. Но не искаш да вземем скъпите. Аз да си ма... Виждала. Защото ти май нямаш много горници. Сега ще стане септември, октомври. Bu şeyden de sıkıldım. Yalan söylüyor olmaktan da sıkıldım. Шапка има ли? 100 години. Дундурма. Виж, има бикови. А? Виж, бикови има такова. Какви бикови? Статуя бик и там има. Не Виж мога. го снимат. Сега там парфüm. Къде кажеш? Парфюми, марфюми? Тук има парфüm, после други части. Добре. Виж какъв народ. Гледай, виж какво стана. Мале, нататък има още. Цял ден ще обикаляме тук. Дай да Цял ме ден. снимаш с бика. Айде? Чакай. И ти ще ме снимаш. Хората. 1 днес ще ни снимат двамата. 1 ден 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 ще ни снимат двамата. 1 ден